Здравейте, ние започваме нашето оцеляване на Майнкрафт на синглплеер шелъде, защото серверите нищо ми лагват. Така се търчи, се казва My Survival. My Survival. По-нататък може да го винейна. Да, ще изключа команда за всеки случай. Сида ще бъде също My Survival, но тъй. Па. Survival. Окей, survival. И сега ще крейтнем ворода. Я само да погледна тук добре. Че една игра стегля от вас, който иска да я играе, да гледа клип как се прави. Тоест да се изтелега, аз може и аз да направя един клип утре. Абонирайте се за мен, дайте положителен вод за клипа и искам дигнат палец нагоре. Ако някой иска да играе с мен на CS, ще снимам на различни игри CS, GTA Vice City, Subway Surfers, Minecraft и такива. Малко бавно зарежда, защото отдолу много прозорчета имам. Имам някаква програма, не аз знам, Softonic BG. Малко ми лагва от нея. Това ще я затворя, защото и без това аз няма по-късно в момента. Exit. Добре. Тегли са бърши. Вайбъра, който иска. Ето да спре клипа сега на пауза и да ми види от отгоре номера. 359-8764-201-129. И така. Айде бе, какво става? Дай ще затворя вайбърът. И... ето го. Ще изчакаме. Ето го. Нашия свят на синглплеер. Какво бърнаме? Малко бърна, защото като гледам не са се затворили. Какъв е той? Ой, сега ще пърна пауза, докато чинковете се заредят и такива работи. И се връщам след секунда. Така, отново сме тук. Заредиха всички чинкове. Според мен е малко поспря да лаги, обаче все още се лаги. И така, сега. Първата ни цел е дърво. Но къде ще можем да го намерим това дърво? И аз само ако мога. Тук малко да се увелича дистанцията. Той. Там видях овце. Сега дърво ако не намерим. Поне овце ще намерим. Не са бъгначенкът. Боя са. Ти май. Три точно колкото ми трябват. Къде бягаш, ма? Овцо. Овцо, не дей да бягаш. Супер гаден лаг, бе. Ужас. Много лаги. Ужас. От какво е това, бе? Просто ще добавям тук само да видя. Да, нашъл това, това на ов. Това той. Сега да няма да ни. Сега зацепи играта на едно място. Да. Не мога нищо да мръдна. Бъгна със самата игра. Ужас.
Здравейте, приятели, лагът според мен е малко по... А! Видяхте ли го, бе? О, не. Дай да си убием овцата да вземе. Вълна залегва. Без кокошки, само овце. Къде за мен, бе? Та е вълна там. Та и... Оф, тя пак черна. То е много ясно тя. А. Клей. Коне. Само да дойдеш, овце. А, много лаги, много лаги. Той, айде, още една. Вой, колко кошки ме следят. Оле, много лагни. Просто обичам човек. Адски много лаги. Дайте тук едно както ще там две. Те. Сега да проверим какви награди. То си, ако си мислите, съм го избрал аз. Какво? А, да. Смислите, че аз съм го избрал. Не е така. То си, те случайно. И тъй какво има? Злато. Добре. Тук лу е. Това се оказва е готино. Тук. О, три диаманта. Дами и господа, сега започваме клипа. Сигурно е на коя минута и вече диаманти, злато и айрани книжки енчантнати имаме. Те сега мисля, че ще пречествате да ги взема. Сега имаме диамант. О, не помислях за това. Дайте да вземем ченчето, което съм имал отдолу, за които не знаят. Ми, това за някой може да е чийто, ама... Съжалявам много. Само да е для вас. Сега откъде? Тук ми свети боя. Ми... То откъде ще се излези, че те стемпали се малбърко. Насам може ли? Може. А, много лаги ви човек. Сега ни остава просто да намерим дърво. Сега ние тръгваме към пустинята, защото сме най-големите глупаци на земята. И 46 гол, дами и господа. Чакайте, че мишката малко лаква. Три диаманта. Още два. И ще можем да се направим enchanting.